сме пак на добре дошли в сезон 3. Днес се събрали сме се, това е монументален момент. Запъна не, не ми. Готика лесно. Говори Big Brother, започва пакта сезон 3. Здравейте, пичуи, ние сме пакта, добре дошли в трети сезон на нашия Vanilla Minecraft сервер. Отново сме тук, където всичко започна, само че този път сме на остров. И сме на един не много малък и не много голям остров, който общо взето от там до там, има си планина, има хубави неща, има 20 кратена, които него. И то се обидва. Е, хайп сме, нали? Или не сме хайп? Няма такива също. Идеята ни в този сезон е да направим доста комьюнити билдове, да имаме едно тясно спаун селце, тъй като до сега никой не сме правили нещо такова, и да играем задружно, да бъдем истински пакт, без този път да се бием и да правим как беше дълбоко провинциални работи. Тук за мен има двама дето правят дълбоко провинциални работи. И предлагам да играем. В момента виждате Пресли, който гони Шопаро. Вижте как го бута. Вижте как Пресли бута шопарчето. Искам покажа Пържола да се стресне. Така. Вижте, това е брат на... Влизай вътре. Браво. А, браво. Е това е, затворихме. Я ще го декорирам. Добре. Така, виждате, аз съм Зумбайо. Зумбайо Кливър. Аз трябва да отида за дърво. Момчета, ай, хора, за дърво ми. Така, да ставаме. Това ли са нашите неща? Правим едно бързо включване машини от местопрестъплението с вашия приятел Корейшио. И Корейшио току-що намери половината инвентар на някои от другите пактичени, както започва интрото си Никича. И има 10 паржоли изпечени, благодаря ти, друг Майнкрафтър, има въглища, тук съм Кремиковци. И сега в момента ние ще се опитаме да се развиваме, така че се надявам да няма скелетони. Скелетоните са много тегави. На Бога виждате... всичко от паржола, да пием сужи един въглен тук. А това нещо е, това са единствените прасета, които имаме, не ги бийте. О майко. Виждате строителството на модерна България, за разлика от всички хора в сървъра, които вече намериха диаманти, издобриха се с дракона и си имат семейства, нали, в Недъра. Ние седим в момента и строим устоите на нашата държава. Виждате основния шефа на бригадата и Баки, който не знам къде е, всъщност пак е рип, няма го. Той е тук с шефа на бригадата, копаме ватата. Аз копам, аз се трудя. Ти се труди. Той се труди. Фермите, след това ще правим ферма ревю. Рип. Пичове, една камера, един идиот и това не е Баки, а това е Нуб Кливър, който... Holy shit! Леле, отровиха ме. Отровиха ме, направиха ми китич. Миле. Леле. Леле, тук е войната на зверовете. Леле, майко! Добре, защо Гриф изпална? Не Грифа спауна. Напротив. Гриф изпауна тежко в момента. След това тези дупки трябва да ги запълваме, защото сам няма си ги запълниш. Идват! На половин сърце останах. Половин сърце останах. Е, майка Тайсън? Ерик Блеца ли? Пичове, това което виждате в момента е... Трурурур! It's the final countdown! Опа! Здравейте, машини! Здравейте! В третият сезон на пакта. Третият сезон на пакта, в който Нуб Кливър играе с видеокартата на съседа, защото, както знаете, каза го няколко пъти на Facebook страницата си, затова няма клипове, защото видеокартата ми загива. Обаче, това, което ще направим в момента, е да се забавляваме, да качваме по-редовно Minecraft, защото Minecraft може да бъде много яка игра, въпреки че... What the fuck? А, добре. Зарил съм се под земята многократно, защото... Зарих се под земята многократно, защото умирах много хиляди пъти от всякакъв вид гадини. Много от вас се чудят защо няма... Така. Много от вас се чуят защо няма клипове напоследък. Пичове, няма клипове. Защото Нуб Кливър има капут видеокарта.
Това обаче ще се промени, както виждате, лагва тук, забива на моменти, става лошо, лошо му е. Но няма проблеми. Всичко ще се оправи, надявам се, този понеделник или вторник. Извинявам се, че няма стримове, извинявам се, че няма клипове, никакви клипове. Този клип просто заех тази видеокарта, за да мога все пак да кача този първи епизод на Пакта и да ви кажа, че съм жив съм, бе. Да ви кажа, че съм жив и ни очакват доста изненади. Доста изненади от... Ще видите, може би, в понеделник, вторник. И така. Така, сега ще ви покажа точно къде се намирам. Вената омря. Моята мина е изключително примитивна. И вънка е нощ. Вънка е нощ. И ще направим ето така. Ще си затворим миничката. И това нещо, което виждате тук, е фермата на... Fuck you! Shit, mother... Пате, то ме пори... Пичове, това беше всичко за първи епизод на третия сезон на Пакта. Писна ми. Ще има много клипове на Майнкрафт, ще продължим другите поредици. Благодаря на сега за видеокартата. Обичам ви. Защо отново ме убиха? Peace!